всички, добре дошли в канала на Косио. Днес днешното видео ще играем на пребиванка с колела. Не забравяйте да се абонирате за канала ми и да оставите един мощен лайк. А ако сте нови в канала, здравейте, аз съм Косио. Нека започваме. Уоу, това беше на косъм. Къс. Къс. За това са тия скоро. Чува ми се как дишам. Хайде, ще успеем да идем назад. Не забравяйте на 8 август да ходите да гледате Лошите момчета 2. Прибихме се. Да, прибихме се. Русия, не искам Русия. Не искам Индия. Japan, не. Италианка, не. Уругуа. Не благодаря. Продължаваме. Скачвам доста добре. Йо, това беше добро. Между другото, не забравяйте, днес сме 25 и 27 на дома има дръфтове. Така че утре ще може или днеска, утре и днеска ще може да се видите с Мое Величество и Петрово Величество. Петър, момчето, с което снимам видео, как се познаваме. Той ме може би втори в първо място на най-добрите приятели. Така справа назад. Така се качат неща, хора. Назад на летейки. Ето, скоро беше, може би 70 метра. Ей, трябва да завърша 15, за да мога да ходя в пустинята да карам. Така че започваме в режим да стане на глупости с колело. Ще карам като майка ми.
Ще карам като себе си в Борисовата градина. Така карам аз в Борисовата градина. Успях да го скача. Така кара баща ми в Борисовата градина. Така кара баща ми. Но сериозно ние не караме в Борисовата градина. Ние ходим по Витоша. Както знаете, имам видео, който казвам Витоша. Йо, това трябва да взема като скокче. Ей, не успях да взема. И трябва да върша 15-ката, за да мога да се изключа новата писта. И включа ли 15-ката толкова много, ще забързвам. Ще пукна. Ще направя най-големия удар в историята на тази игра. Ей, така на колелото. И ми започваме отново с 14-ката към 15-ката. Тук. Сега ще облизим на това разстояние, 14 за 15. Айде, още малко. Айде, браво, Анас. По-добре да бях направил едно задно. Айде сега на първия скок, който намеря, ще се опитам да направя предно. Двойно предно. Ама скок. Трябва да бъде голям скок. Не успях, трябваше ми по-голяма скорост. Виждаме какво ми прави предния амортисьор на камъните. И това може да го използвам. Трябва да има скок.